Среща с жителите на Хотанца проведе кандидатът за кмет на община Русе от РЗС Пламен Цветков. Той представи подкрепената от партията настояща кметица и кандидатка за следващ мандат Венета Недева. Цветков обясни, че ще наблегне на привличането на инвеститори с цел откриване на нови работни места. Сред проблемите на Хотанца, чието решаване имат приоритет, той изтъкна постоянното присъствие на личен лекар, нередовния транспорт, лошото улично осветление, както и липсата на леглова база в детската градина. Като важен момент от разбирането си за добро управление, Пламен Цветков посочи личния контакт с хората. Това, което аз съветвам, защото аз мисля, че тя ще бъде избрана, я съветвам на всеки 3 месеца, не знае дали го е правила сега, да прави едно събиране, общоселско събрание, където да чува вашите мнения, вие да можете да говорите и да й казвате, искаме това, това, това и това. И те с общинския кмет да може да му предава вашите искания. Защото без диалога между вас и кмета не става работата. И поне веднъж годишно, към края на годината, тя да прави едно годишно събрание с отчет. Няма смисъл вие да гласувате за нас, ние да седнем някъде в кабинетите си или да пътуваме непрекъснато и да не знаем какви проблеми имате. По време на срещата много от жителите на Хотанца споделиха своите проблеми с кандидата за кмет от РЗС Пламен Цветков. Купуването и продаването на гласове е престъпление.